Аз ще те помоля да останеш, ще помоля и нашите гости и те да станат, защото сега ще се опитаме заедно да изпеем нашата, надявам се, от вашата любима песен. Как сте? Добре ли я карате? Айде да видя сега! Още! Сега Кирчо Марчков ще опита. Здравейте, как сте, приятели? Как добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми. Здравей, как си, приятелко? Страхотно я карал. Вятърна мелница, ни подирми, ни те троши. Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък, злобно заграби. Нали актьори сме театър, театър ту добър, по-малко лош. Ранима струна е душата, всяка нощ. Нали актьори сме театър, театър ту добър, по-малко лош. Ранима струна е душата, всяка нощ. Здравей, Сега точно ще изпеем. как си, приятелю? Здравей, как си, приятелю? Как си, добре ли я караш? Още с Дионов ли гониш вятърът лош? Сега сте вие! Здравей! Орта будова!